Това е Радио FM Плюс. Винаги най-добрата музика. 1:09 е 30 януари. Хей, от половин ден вече сме на работа. Започна нова работна седмица. При това много по-различна от всички предишни. Няма вече ретрограден Марс. Спокойно са нещо друго. Ще влезе ли Сатурн? Спокойно, винаги ще има някаква ретроградност. Започна и китайската година на петела. И какво от това ще кажете? Нужно ли чак толкова много да бъдем информирани, за да разберем дали ще работим успешно? Може и да е така, може и да не е така. Ние, както аз вчера казах на Ясен, на дребничко ще го караме, въпреки че всъщност е много важно. Ясен е добре дошъл. Добре сте заварили ти и всички. А, не искам да ми звъните сега точно. Благодаря. Моето прекрасно за те, вероятно, надушва темата за амбициите, защото за амбициите ще си говорим, но скъпо ще ми звъниш по-късничко. Тя е млада, 23-4 години. Това някакси е възрастта, в която най-силно се запалва огъня за амбициите. 5 лета. Но аз те поканих като мотиватор и защото срещаме в мотивиращо с Ясен да поговорим за това как все пак тази мити амбиция може да бъде излишна и тя може да бъде пречеща както на теб, така и на околните. Всъщност тази моя теза валидна ли е? Да не би да се заблуждавам. Да не би да ме мързи просто. Теб ни най-малко не те мързи. И днешната ни тема е точно за амбициите. И да, действително има възраст, която е много силно свързана с нашата показност и с нашите амбиции. И ти не случайно спомена за годината на петела. Годината на петела е година за амбиции, за ново начало. И това е годината да се покаже пред другите. Нали? Петел е бъстър, да той е ярък. Да, точно така, да ни чуят. Освен това да има, нали, готови партньорки и няколко на брой. Да, да. Тоест, това е, ако го вземем преносно, отново това са възможностите. Може да са кариерни възможности, може да са възможности за развитие и ние трябва да го разбираме. Това, в което можем да се хванем, е наистина в болезнена амбиция. И това е една от темите ни днес. Че можем да се разболеем от амбиция. Можем да се разболеем от това да искаме неща, които не ни правят щастливи. Можем да се разболеем от това да се харесваме на хора, които изобщо не държат да им се харесваме. Може да се опитаме да се показваме на хора, които изобщо не гледат към нас и съответно да коригаме звучно пред хора, които изобщо не ни слушат. И това е нещо, което аз бих ви помолил. Обърнете внимание, тези, за които се стараете, всъщност изобщо интересуват ли се от вас? Това ли е вашата аудитория? Интересна гледна точка. Да, разбира се, че това е нещо, на което трябва да се обръща внимание, но от друга страна пък ние сме заобиколени от хора, които не се интересуват от нас, но ние зависим от тях. И тогава искаш да покажеш какво можеш, колко си перспективен, какви идеи имаш. И непрекъснато напъваш там да влезеш през тая врата и да кажеш, аз съм незаменим. Абсолютно. И ти си в правото си. Всъщност, от психологическа гледна точка, е добре да се мотивираш с тази идея. Тоест, да, аз съм незаменим от едната страна. Тоест, това е страната с утвърждението, примерно. Ти да си кажеш, да, аз съм незаменима. От друга страна, обаче, може да си зададеш въпроса, а всъщност, аз незаменима ли съм? И по какъв начин... Не го обичам това въпрос. Ако ние сме наемници някъде, ако ние работим за някаква организация, можем да направим бърз тест, да питаме шефа. Виж, така и така, аз мисля да напускам, незаменима ли съм. И тогава ще разбереш, че от другата страна ще ти кажат, че сигурно ли си, че искаш да напуснеш, и след което гневният шеф или шефка много бързо ще започне да ти доказва, че не само че не си незаменима. Със сигурност това е такава игра на нерви. Точно така. И се получава една битка, в която всъщност от срещната страна ще ни докаже, че всъщност няма незаменими. И другия проблем също и в семейството, и в семейните отношения. Нали? Ние непрекъснато се опитаме да си вдигнем цената пред партньора и да покажем колко сме печени. И пред майка ти, баща ти, спрямо брат ти, спрямо сестра ти, и то някъде оттам всъщност тръгва всичко с амбициите. Конкурентният принцип, съревнователният принцип е много съществен. Да, това е същия този архетипен модел, нека да го кажем, от гледна точка на личностното ни развитие и изразяване. Трябва да внимаваме, защото може да се окаже, че от срещната страна не мисли така. И действително, някой ще каже, добре, няма незаменими хора. Например, това е другата крайност. И съответно, ти изобщо не си незаменима или незаменим. Разбира се, че на всяко наше място може да застане друг. Обаче, ето в тези два въпроса, ние можем да намерим уникалното себе си и можем да намерим уникалното предложение за продажба на работното ни място или съответно тези от нас, които се занимават с бизнес. Тоест, ти можеш да си кажеш, добре, дай да си задам един въпрос. Например, как съм заменим? И заменим съм в 1, 2, 3, 5, примерно. По 5 начина аз съм абсолютно заменим.
но сега как съм незаменим? И ето тук идва големия ресурс и голямото зареждане. Ако ти си отговориш, кое в тебе е уникалното? 5 отговора на въпроса как съм незаменима, как съм незаменим, ти ще разбереш, че да, има неща, които те правят уникален. И всъщност, кое е мотивиращото и кога сме здрави на работа, кога работното ни обкръжение е добро, когато ние знаем с кое сме незаменими, когато знаем другия човек с какво е незаменим и когато и двамата работим от страната на незаменим. Това е една много хубава тема и тя е за връзката между амбицията и самочувствието, здравото самочувствие. Затова ще продължим след малко. Останете си с нас, търсим още мотивация за това да бъдем успешни там, където сме. Това, което правим, това, което вършим, независимо дали е работа, професия или просто може би отглеждаме детето си, не знам.